Да. Петро, загрява ли бе? Да, да, не е със пара. Ето на шара на Сенко. Браво, Кава! Браво, Кава! Пата е без тока. Айде, айде! Дай Кава! Дай Кава! Продължай! Дай Кава! Браво, Вале! Браво, Вале! Браво, Вока! Е, Мартине! Ти си на уря човекта! Преди го послете другия Мартин! Ще гони до последно! Нема назад, бате! Боле, боле, нема назад! Браво! Браво, Мише! Стена, Матей! Стена! Шестима! Месет! Пъдите си там и си бъдрени са на градата. Браво! Браво! Браво, Мише! Може го удари да те пробва. Хайде, Кава! Дай! Дай, Кава! Дай! Скачай, Мише, на пръсти! Скачай на пети, Мише! Скачай, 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 скачай така! Гори, гори, гори! Леле! Леле, леле! Мартине, къде си? Мартине! И той ще ярите ти, като не си там! Дай, Балка!
Айде от писта, давай! Браво, Тео! Не мога да е. Айде, не се скъпите! Айде, имаш това! Вътре с
Преславе, Преславе! Ия! Ия! Браво, браво! Браво! Ия, бе! Ама ви сте Зори! Айде! Па имаш. Сад тичай! Айде, Валка! Браво, бе, Валерий! Браво, бе, Валерий! Айде, Вало! Браво, браво! Анди, Ади, да, бе! Ама ние разбрахме, че Ади ще играе. А, но Анди. Ани мога се скорени. Оди, вчера ми го казваше. Браво, бе! Браво! И ми го показаде и на... на... тако... снимките, къде... Ех, Тео! Браво, Тео! Браво! Добра е! Реагирай! Пак! Там те унава, те унава! Стави! Абе, топия, бе! Топия, бе! Добре беше мир от това, браво! Затома! Айде, Тео!
Браво!
Хайде, Матейка! Браво! Ставай, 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 ставай! Хайде, ставай! Ето! Хайде, не има ся пред пас! Пазе! Ти пепи! Ти! Опа! Остана го! Как трогна! Трябва да не си скача с колелото напред и да видиш другия път заради... Да? Губи, бързо след играта! Браво! Да видиме тук като много лето. Тръбай сега! Един на един! Убивай! Мале! Играй! Ей, леле! Добре, Миро! Спре се! Аз тук ми стори, че не можах да се изнявам с контакт. Ей, Георги! Аре, дайте си! Ей, готови! Миро, готови! Браво! Ти! Ай, пе, подкарвай! Айде, Жори! Е, гони, бе! Виж кога бе. Браво! Трето! Това няма да имаме спорта. Трето, трето!